Нова година! Нова година! Добре си дошла! Честита нова година, братчетчета! Да сте живи, здрави, сладки, умни и добрички, такива каквито сте. Брачет, аз много вълнуващо посрещнах новата година. Как, братчет? Аз се посрещнах с сечта на абитуриента. Как се среща на абитуриента? Сечта на този, на президента. С речта на президента. Колко вълнуващо. Само като излезе като... Скъпи съотечественици, миналата година не се но през следващата още повече ще се. Не, чак сега, брачет, престани сега. То човека се е подготвил, поздрави ни и така пожелани хубави неща. И ние така. Значи, тая нова година много хубави неща да се случат. Точно така. Да сте живи, да сте здрави, да сте... Между другото, брачет, като казах здрави, ти знаеш ли, аз прочетах универсалната формула за дълголетие. Каква е, брачет? Секса и смеха удължават живота. Честито. Тогава дайте през 2024 да наблегнем повече на секса, защото, брачет, ние като се пенсионираме, ще има да си смеем колко да си искаме. Брачени, само да я кажа, че тази година, 24-та, по китайския календар е изключително интересно, защото е годината на дървения дракон. Брачет, значи не на дървения дракон, а на дървения дракон. Не, на дена на дървения. Не, дракона е дървен. Добре, само да те питам, кое е по-твърдо? Желязото или дървото? Желязото естествено, брачет, че е по-твърдо. Защо викаш на мадамите, виж колко съм на дървен, колко съм на железен? Стига, не, може си съм то. Важното е на календара е дървения дракон и много голям успех през тази година ще имат според китайски календар кои? Маймуните, прасетата и петлите. Шален петел, да. И прасета ще бъдат най-щастливи. Как се... Те прасета щастливи ще са тия, които са изкарали Коледа и Нова година, брачет. Обаче пък ще бъде една трудна година за волове, кучета, зайци и кози. Чак сега, кози. Те зайците, като почне ловния сезон, тяхната такова... А пък на кучетата... Вола само тегли, на кучетата... Те в Китай никога не са имали късмет. Айде, стига сега, престани нашите приятели китайците. Ало, Пекин! Джанго Булфудин Стига сега. Обаче тя още не е дошла китайската година. Дай се караме по-нашему. Да си хапваме, да си пиваме. Само да я кажа едно последно социологическо изследване, което е направено. Световно. Единствено само българинът пие преди да отиде да пие и се допива като се прибере. Айде сега на здраве! И да сте живи и здрави! И фирмата за украси, за партията и за купони. Тук.